Това вълнува всички ни. Що сте само двамата? Ето ме бе. Подреждам се. Шахтата и студиото. Има там да чиста. Да. Ме то много да е активно, бе. Да. Подреждам си. Да. Ми добър ден. Ми добър ден. Зинеп, Маги, Иво. Зинеп, изчисти. Ви, брадър, започна с пълна сила с нощи. Аз излязах права с първият човек, който ще зададе такива интересни ситуации в къщата е Мек. Само за това излезе права. Защото за взаимоотношенията на Алекс и на Дани, да не съм много сигурна, че ще излязе много права. Ама аз ще изляза права. Да. Много отрано ги подпукаха нещата. Да. Много отрано започнаха нещата, понеже сравнявай го с нашия сезон. Когато нещата се развиваха при нас... Вие удържахте малко по-дълго в една седмица имахме безметежна, дори бих казал и малко повече. Да, беше абсолютно безметежна седмица. Ами за това си говорим, че този кастинг е толкова тук, добър. Тук още на втори, трети ден, гледай какво става. Аз ви предлагам да почнем. Фиба, фиби в главата, фиби в мозъка, къде са мозъка? За фибите в главата и мозъка след малко, но ви предлагам едно... Видеото не е свързано с фибите, а с това, за което си говорим. Да. С Маги сега. Добре. Дани и Алекс, айде да видим какво се случи в това. Подсказва, че горчивият ти опит. Ти го показва. Той обича още според. Аз го оценявам вече от преспатината на времето, както казва Милен, че съм сгрешил. Аз първо трябва да превъзмогна егото си, защото егото ми беше много наранено. И другото, което е, аз не съм 100% сигурен, че хората се променят. Аз въобще няма да съм сигурен, че тя няма да продължи да ги върши тези неща. Това е трудното. Точно това, защото го нямаш истински, ти най-много го искаш. Subconsciously ти искаш да върнеш това его, което тя ти е наранила по някакъв начин. Това е логика, да. Не само тя е човек, който е допускала греш. Аз съм изневерял. Не проблемът в нашите отношения, обаче беше плътката изневяра. Това, че тя е била с други мъже. Ти си изневерил, след като разбрах? Не. Докато сме били заедно. Но това, което всъщност ме нарани, мен не е физическата изневяра. Аз също съм го правил. Аз го разбирам това нещо. Аз не това осъдих. Аз не, затова не избухнах, не направих мигновен скандал. Какво осъдих? Осъдих нейното отношение след това. Мина една седмица, след като се случи този момент, в който аз разбрах нещата. Поддържахме, почти всичко си е наред. Когато реших вече да се разделя с нея, отидох и казах, че знам какво е правил, какво продължава да прави, нали, през цялата ни връзка, когато заминала в Италия, нали, и така нататък. И казах, че аз, нали, съм наранен от това нещо, но всъщност аз ще помня хубавите моменти и пожелах на добър път. Тя не реагира по никакъв начин. Няма нито съжалявам, нито не съжалявам. Нищо, нито дума. Все едно сме се били запознали вчера. И нищо. Мен, това е, което ме обиди всъщност. Тя на мене, когато ми разказва тази история, каза, много съжалявам. Разбираш ли колко много съжалявам? И се чувствам срамно, и се чувствам зле отвътре, обаче съм го направила сраме. Щастието в какво се ражда? Не тогава, когато се прибереш вкъщи, ти отрупа на масата, бъркаш си в носа, дето се вика, обърнеш си гърба и просто заспиш. А тогава, когато виждаш очите на онзи, който желаеш, да желая теб, да правиш любов цяла нощ. Не говорим само за животинското. Говорим, това е любов. Тяхната искра продължава да съществува и аз смятам, че емоцията, която са имали, тя съществува. Big Brother. Когато има огън, той съществува. Аз видях днес тези искри и за мен това е любов. Откъде да я задърпаме тази история? Наистина, откъде да започнем? Дърпаме, признанията на Дани, след като тя направи признание и той мълча през цялото време, сега той си намери аудитория, той да каже своята гледна точка.
Да, разбира се, най-голямото признание, че и той е изневерявал, като че ли разбуни духовете, ако мога така да кажа. За мен версиите са две. Не мога, разбира се, едва ли има някой, който да толерира това, което той е направил. Ако обаче... вчера в лайфа имаше да, коментатори, които го толерирах. Обаче... Това е истина, защото аз имам едно малко съмнение, че се получава нещо... И той като... да е мъжкар и той да не е най-предсакания. Око за око, зъб за зъб, да. И айде сега и аз да не съм предсакан и по-детски реши някаква да. История да скълъпи в движение, което... Може и така, но да тук по-важно да. Е това, което каза. Той, че мъжете, нали, тая теория, която ги подразни всички, как мъжете това... можело, значи, защото не е. Защо мъжа да може да изневерява, жената да не може? Това е... Аз съм мъж и го казвам, че това за мен не е непонятно. Не го приемам. Е, една от причините да те обичам. Разбира се, че е така. Това е безумно. Той е двоен начин. Който ме познава, хората знаят, че аз наистина така. Като течеше видеото, можем да си говорихме тук доста интересни неща и от факта, че в смисъл стигнахме до извода, че може да изневерява и жена без да влага чувства. Което, да, защото тук, нали, мъжа не влага от чувства. Да, мъжа не влага от жената хлътва. Това е изключително. Разсъжденията бяха изключително повърхностни. По-детски, да. Необосновани. Даже според мен, ако по някакъв начин... Той си детишнярва. Да, нещо мисловно беше... В смисъл, по мисловен начин беше постъпил. Изобщо не трябваше дори да го казва, че е изневерявал. Колко години? Защото той такъв автогол си набива в момента. Не знам, момче, да, няма на колко. Не знам, има ли 30 дани. Много детски е, много детски. Много ми е... Може и да има, не знам. Като че ли още не е пораснал или трудно расте... Ми, сигурно, но трудно, лесно на мен е цялата пролича, работа, да. Че има чувства. И те не са, не са отминали. Те започнаха да му говорят ми, ако нещо съм... Не, аз още не съм, трябва да видя. Усещам... Дори не е бил готов тогава да се разделят, ако е вярно това, което каза. И как тя го подразнила, защото не реагирала. Това също пък не го разбрах. Според мен тя не е реагирала, защото е била втрещена на една. Да. Защото извадят се... картите черно на бяло пред масата и ми. Какво, на масата бакираш, какво да каже? Мек си казвал в един друг разговор, че тя се е срамувала и е казвала, че ни е много неудобно от това, което е направила, че е криво, че е мъчно, така че може би наистина... Абе, да ви кажа, някак си нещата отиват май да любовна реанимация. Любовна реанимация. Май да ги реанимира, бих брал. Маги. Да. Маги, да те подхванем. Че бъдат и камъните в моята градина, но аз въпреки всичко смятам, че няма да има развръзка. Аз си мисля, че ще има опити обаче. Според мен може и някоя мисия, любовна реанимация може да... Сега, нека да не забравяме, че Big Brother ще, според мен, според хората, с които вчера съм си говорила, ще направи точно така, че да даде абсолютна предпоставка да се случи нещо между тях. Ще създаде тази ситуация. Мисля, че няма и да е трудно. Мисля, че много зависи от поведението на Дани. Мога да вляза да направя вътре един ритуал такъв. Не чух, вижте, ние така или иначе с теб подозирахме, че при Дани стоят така нещата. Чудехме само тя дали толкова лесно може да прости това огорчение, което е преживяла публичния линч. Но вчера това, което каза за Мария, очевидно е заболявал, защото Мария знаела къде е боли и там да е натисне и че и ставало криво от това. Аз смятам, че тя го каза съвсем друга заявка. От гледна точка на това, че е станало неприятно, че всички в къщата, включително и Мария, и то доста ясно и точно, и е говорила за Дани. Тя просто иска да избяга от това, че е имала такава връзка с Дани. Заяви го в началото и като че ли се дърпа от тази истина. И не иска да й се говори, не иска да й се подхвърля, не иска постоянно да се събира. Тя каза как Мария показва в непрекъснато близост с Дани около него са и не е това нещо по някакъв начин не й харесва. Което за какво няма да ми харесва? Аз не мога да го понасям. Не, но ако ще да има близост с целия свят, почва също да ми става симпатична. На мен ми харесват тези закачки. Закачки между тях. Тя не му реагира. Как да кажа, не е симпатичен. Той е просто инфантилен. Просто не е прорасно. Разбира се. Инфантилна е Мекс. Дани няма инфантилност. Дани е много готина, забавна инфантилност, въпреки че понякога избива такива отвратителни реакции. Този Дани, който всичките му се радват, аз не го харесам. Аз харесам повече този лежерния, по-обрания Дани. Този, а който... ти чули тя какво казва? Това е истинския Дани, Дани. Това е репортера Дани. Точно за това тръгна да ви го казвам. Точно по тая. Просто ми изпревари с един такт. Но ти казвам, че тония Дани, който хората някакси му като че ли му подържават и му харесат. Да. Мене този Дани ми е... Не го харесва. Мен ми идва малко повече. Мене ми е прекалено истеричен, прекалено ми е лигав. Няма. Гледаш една атлетична фигура,
Да, поведение на олигофрен. Хубав, красив мъж, да. Наистина с атлетична фигура, който стои тежко. Поведение на, на някакъв полуидиот. Ми вижте, той има такава роля като репортер, която, как да кажа, се харчи. Той е харесван, роля, забавен okay, в репортажите. Играе перфектна роля. И играе перфектна роля. Но там на там, ако го приемем за роля. Направи ли впечатление Мария какво каза? Мария, нещата, които каза, когато си въпреки че снощи наистина в лайфа малко е усмяха Мария, но тя каза, наред с ненужните неща, каза и нещо, ако така мислим, много вярно. Не е важно какво имаш на трапезата, каква кола те чака пред блока или не знам дали точно така каза, но нещо е важно подобно. Очите, за които жадуваш, да видиш в тях, че те жадуват по същия начин теб. Защото ами, това нека да не забравяме, да. Че Мария излиза от връзка в момента и явно много добре си дава сметка кое е ценно и кое не е ценно и какво ѝ е липсвало на нея, за да го предаде това от собствен опит на масата и да каже какво всъщност е хубаво да се случи. Тя беше абсолютно права, като включим неуместното включване в разговора, нали, във връзка с доходите и... Там кой друг беше така, на тази трапеза? Да. Някой друг изкоментира ли това? Не, те го слушаха. Дани, да, някакви признания почнаха да му дават съвети, да. Нали, как да закрепи, как да оправи нещата. И той не каза, а не, това е абсолютно затворена книга. Нали, в никакъв случай, да. Напротив. Той каза, че още не знае, може би не го е преодолял, но откакто са тук, вижда пък, че по-леко приема нещата заедно, а те са само три, колко дни са, четири заедно. Ако трябва заедно. Да разсъждавам, примерно, от позицията си на жена с някакъв опит, нали, смятам, че когато се е стигнало до изневяра в една връзка, значи е имало доста сериозни пукнатини. Според мен хората не може да се изневеряват за щяло и нещяло. При положение, че те са стигнали до там, значи при тях взаимоотношенията не са вървяли. И както Дани каза, дори да се събера с нея, аз не знам дали по-нататък ще можем да си бъдем верни един на друг или тя да ни бъде по-скоро в случая вярна. Което, ако мислят като зрели хора, най-вероятно тази връзка няма да се състои. Вижте сега, извади фибите от косата, за да няма после гала, значи... тръгвам си, няма да мръзна от тук, ако не влезе в фризьора. Развитие, хора, защото... Да, фибите, аз дали се махне. Абе, гала, не може ли да се свържем с Big Brother, да попитаме какво става с фибите? Ами аз виждаме на живо сега общищата, обаче не виждаме Мекс. Дали ви споведавате още? Не виждаме, може би след малко ще видим Мекс вкъща. Покажете да сега, сега имам реклама... едно подозрение, само преди рекламата, имам едно подозрение, че някой от фибите е засегнала мозъка вчера. Аз имах такова усещане. Абе, има как може си такова. Дайте реклама да го убера малко. Сутрин почвам с един на порис, дето говори щуроти и свършвам предаването с другия. Добре, казах ви да махнете фибите. Ние аз чакам специалист. Специалист? Аз си ги пипам и почва вече много да ме боли. И кръв пускам. Залепени са, аз ще ги отлепя. Не, не, моля си специалист, не може така. Вижте, това... това не е сериал. Ама не, чака специалист. Не, моля ти се. Не. О, Боже, аз си ги пипам. Ох, чакайте, ето и моята. И моята. Вече, да махна ли твоята? Вече моята притиска нерв, постоянно съм гладна. Махам я. Ето като я. Взема една сопа и ще му станете за една. Получих мозъчно увреждане. Ох, да, вече не съм гладна. Не, това да. Беше... Може ли да освободите диванчето, че имаме мисия? Да, да, окей. Не, как ще освободим диванчето? Няма да мръднем от тука. Ето, оставам цяло добавяване. Като се появи. Тя постоянно беше в ролята на страдалка и съм се скъсала от смях, като се появиха вече на финала за мисията, за номинацията. Не. И тя седи такава, ама точно да, видях като тях, в Бай Брадър. Сега даваме на хора. Точно честно ви казвам, беше ме срам да го гледам. Не, мен ми беше много смешно. Такова неудобство. Не, въобще не е смешно. Срам ме беше. Добре, сега остави срама, като си помислиш, ако наистина това е аз, перука не съм срама. Да, да, гала, моля те. Болкато от минава на срама остава, да се казва. Ако не може да се мазеш с перука в Big Brother въобще. Тя е дизайнерка, тя е екстравагантна, решила да се покаже в такава екстравагантна. Значи, красотата иска жертви. Това е нещо, което и най-малките деца го знаят. И газарията също. Защо е нужно тая излагация? Защо са нужни? Значи тя надмина Пенка от нашия сезон с пресата. Вие си спомните, че да, там също беше живот и смърт. Аз съм го видяла със собствените си очи и мога да предположа за какво става въпрос в момента. Big Brother беше толкова търпелив към това момиче, че ако аз бях чак да викам охрана да я изкара от това. Извинявай, Иво, да, да. Рано или късно всеки си намира майстора. Биг Брадър си го намери накрая. Няма да излязе. Но... Излез, имаме да работа. Аз не трябваше да коментирам днеска
щях веднага да премина. Е, глупост, да, такъв персонаж не е имало хора в къщата. Аз сега не ми беше брат, не ми беше интересно. А знаете ли, по някой път се питам следното нещо. Защо хората по някакъв начин не се опитват да се погледнат отстрани? Защо това момиче сама на себе си го причинява не това нещо? Не има такова качество. Защо трябва? Ама толкова хора и го казват. Смей се цяла България. Прибери се в къщи, като не ставаш Маги, за екран. Маги, чакай малко. Абсолютно не съм съгласна, защото не е така. Жал ми е за нея вече. Има всякакъв пиар. Това момиче върви по такъв път си е избрало. Това видео, за което се смеяхме, как я блъска камион, забърсва колата и на магистралата. И тя с треперещи ръце снима видео, нали? На кой ще му хрумне, блъскайки го гола, да снима веднага видео и да казва, вижте как ми треперят ръцете. Очевидно, тя знае, че това върви. Имаше 700 гледания, хиляди гледания това видео. Смятам... И аз съм сигурна, че това нещо е било много гледано. 700 хиляди гледания, на които хората се заливат от смях и я хейтат. Е, какъв пиар е това? Аз ако съм, ще се скрия, някъде няма да се покажа цяло. Има и черен пиар, има всяка сега и златна фиба ще ви връчат дори, не само златна игла. Няма златна игла. Да, има златна игла. Сега и златна фиба мога да ви връчат дори. Хубаво ти работи. Златна фиба. Като дойде да ни гостува да ви връчим златна фиба. Златна фиба ще абсолютно хубаво работи. Аз ще си го ръш, дам. Хубаво работи. Има марка. Просперираща е. Всичко работи. И не се показва и по телевизията. Защо е необходимо да причинява това и на зрителите? Аз смятам, подобно на Гала, това, което разказа за видеото, което аз признавам, не можах да гледам, въпреки че много познати иронично ми го показваха. Не, то го имаше и във визитката и част от него. За първи път ми е смешна, защото в добрия смисъл дори, за първи път ми е забавна. Тя до този момент не ми е била нито с видеята си, с нищо. Но аз продължавам да смятам, че и вчера тя осъзнаваше, че това, което прави в изповедалнията, да, е много гледано. Абсолютно и излъчвано. Маги, тя изобщо няма реална преценка за ситуацията от хора. Има човек, с цел го прави. Не, аз си го мисля, че това е абсолютно целенасочено съзнание. Маги, изказка ненормална. Абе, не е напротив. Много нормален човек ще го прави. Добре, ти мислиш ли видеята, за които ти говоря, че си качва тя непрекъснато в социалните мрежи, че не прочита коментарите отдолу? Ама тя смята, че това е актуално, че хората ще се съжалят. Ама Маги, тя вижда коментарите отдолу. И въпреки това качва следващо. Не. Искам психолог в студиото. Виж сега, първата преценка за Дания. Не съм объркала, защото нищо не е... За втори път бъркаш, ти винаги си била с верни прогнози. Не е вярно. Та любов те обърка. Има много време. Абе, Маги, да ни учи още Фиби по голата. Искате ли? Сега. Имаше, тъжно ми е било със Иво, нямало да гледате, а мисията Орден на любовта, мен пък там ми беше неудобно за тях и малко сякаш не исках да гледам, а ти кажа, че се заляла от смях. Да, много ми беха забавни. Супер бяха сладки. Ами аз не знам, малко... Малко си объркани, ти с Фиби. Малко, да. Те Фибите, понеже ти бърдаме по музъката. Това е смях и забава. Окей. Горката Енджи направо ми е мъжно. Тя стана и от ордена... Ама сега ето пак да говорим за горката Енджи. Горката Енджи като е горката Енджи, ни е там мястото. Това? Да. Още они да го казвам. Ама пълни глупости говорите, защото това е формат. Тя е поканена, иска да влезе. Иска и да влезе. Има дама. Чакай малко. Има договор, в който тя има право, абсолютно както всички останали, да отказва мисии. Ще носи негативите от това, ще я номинират. Може да си отказва, ако иска всяка мисия. Окей. Тогава но да не сега... казваме горката Енджи. Тя си направи мисията и всичкото отгоре спечели. Не влизам в санаториум. И на всичкото отгоре спечели. И като гледам си беше щастлива. Не каза една дума, отвъх тюх. Енджи, Касабие, ти казваш, че тя е класа, аз ти казвам. Айде, тая класа няма да се спрем. И вчера бях послана. Добре, че другата седмица си отиваш да си вършиш работа. И се махаш тук от диван, ще дойде да остана. Той пак ще дойде да остана, обаче аз съм зает. Не мога. Кажа, ма, тук вече съм подготвила друг човек. Ма погледни как клати ти се... Погледни как финно го прави. Само погледни. Нищо не гледате и не коме... Те хора дадохте ли нещо да пият преди това? Любима това от Фиби. Имаме Фиби. Видяхте ли как? Трябваше да им мажат сърцето на дупето. Тя си вдигна клина да й дойде на кръста. Мажа и ти ги Роналдо. Добре си го направи. Нямаме нищо против от това да се съхрани. Момата с предни задни гърди, виж какво беше. Не знам обаче мистър Свят откъде на къде третира, че е дупе и може да решил, че и...
Ами кръста не. Явно, мъжи явно. И мистер свят. Да, да. Така ли? Да. Номинациите сега, близначките бяха номинирани, защото не трябваше да ги разпознаят. Разпознаха ги, съответно са номинирани двете момичета. И те, да ви кажа честно, до момента нямат... Не ги виждаме в някаква светлина. Те, не че един ден преди това нещо особено се случи в къща, те не влязоха с много закъснения, както обикновено. Да, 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 напротив, трудно човек да набере инерция. Така. Не се. Но Сашка и Мария, кажете ми, ето ги тук сега номинират точно. Кажете ми, какво мислите за теб? Курката Сашка, много ми е мъчно, защо така го отнесе. Ами тя, все пак ние видяхме, че тя го отнася до голяма степен не заради това, че ги е подразнила, защото може би се е оплаквала тук там от паника. А това пък ми е много любимо, понеже мислят за нея, нали, че тя е болнава, дай да й помогнем. Ама аз казах ли ви, че първите номинации винаги са измукани от пръстите? Това, сега, тези номинации не са реални. Мен по-скоро ме изненада, явно има още нещо, което не сме видяли. Мен ме изненада за Мария, реакцията на Алекс към Мария. Но може би просто има неща, които наистина все още не сме. А на мен ми хареса много Алекс. Разумни, много ми хареса. Много. На мен ми хареса Алекс. Защото сме го наричали Роналдо. Защото успя да подчини останалите трима човека на нейното мнение. И застава на позицията си. Алекс, за номинацията. Тя подчини останалите. Тя ги накара буквално да гласуват за Мария. И обоснова се момичето, но пък също Златков ми хареса много и той. И на мен, да. Който няколко пъти каза, обричаме ги с Мария, която има толкова почет. Да, трябва да ще бъде спасена веднага. Защо? Дайте да ги да са равнопоставени. Енджи не разбра за какво става въпрос. Тя си беше там. Енджи си защити обаче Мария. Тя каза, че не, но тъй като са мнозинци. Не, не, това са много необективни номинации. Те са просто трябва да минат. Сега ми е интересно реакцията на Мария. Само да вметне едно нещо. За голямо съжаление. И дивана няма да ти освободим, Тара. Кажи бързо, че ще ни отреже. Да, ще ни отреже. Само искам да кажа, че ще изхвърчи сигурно някой от тези момичета.